Здравейте, приятели! Знаете ли откъде произлиза думата химера? Намирам се в Ликия, Мала Азия, и думата химера по принцип произлиза от латински и означава горяща скала. В древността е имало едно чудовище, наречено химера, което е било с тяло на лъв, глава на козел и змия вместо опашка и е тероризирало древните хора по тези земи. Намерил се герой Белефоронт със своя пегас, който тръгнал на мисия, убил химера. Чудовището се е разпръснало и тези скали и запалило планината, която и до ден днешен служи като ориентир понякога в морето, виждайки се отдалеч като горяща скала. В съвременни дни думата химера се използва като невъзможни за свързване неща, както с чудовището, глава на змия и така нататък. Химера означава нещо, което не можем да свържем, нещо, което е нереално, неестествено и невъзможно. Много легенди възникват и много неща се случват именно от древни такива места, които и до ден днешен горят с вечния си огън. Благодаря.